Здравейте хора, в днешното видео ще играя играта, която ми написахте в коментарите. Сега ще пробвам, не знам дали е с интернет, но не знам за нея. В момента просто искам да видя. Защото само знам, че е с войни и битки. Сега ще видим какво се прави. Аз нещо в момента не знам дали иска интернет. Дано да не иска. Иска ли? Да, иска ли това? Къде? Добре. Иска интернет. Пускам си интернет разтра. Но в където няма материя, нали го пуснах, бе? Тук се виждаме в момента. Това и нищо друго. Зарежда доста бързо. Не е много бързо зарежда вече, май. Абе, и от хора, ако искате още готини видеа, ми пишете какви искате да са или са какво трябва да правя. Не знам, ако натисна Google. Какво става се? Махам. Каква грешка пак, бе? Нямам нито Фейсбук, аз Фейсбук нямам. Добре, какво е това сега? Не ми иска тук. Хора, пишете ми какво трябва да забравя тук, просто... Уф! Да, продължавай. Добре, добре. Да, брат, пак грешка. Какво са те направи? В момента просто... Като иска да има всичко за мен, всъщност това не е мой профил на майка ми. Добре. Така. Ако не сте гледали миналите ми видеа, просто ги изгледайте и яки са. Добре хора, явно разбрах, че това е искал профил. Мисля, че това ще ми е единственото видео на тази игра. Поне за сега мисля, пишете ми долу в коментарите какви игри искате да играя, защото просто аз даже за трети път казвам, ако искате, пишете ми в коментарите дали искате да играя Грани и аз ще играя, защото може и пък да не искате да играя. И така. Пък как мога да направя видео, ако събера 10 лайка? Смисъл, аз кога ще събера 20 или 10 000 лайка? Брат, каквото е. Са тия са снежни топки. Това зареждане много май изнервя. Точно 4 минути стои тук са. Кога ще почна да играя? Кога ще почна да играя тази игра? Кога? Сега в момента стоя и се опитвам по някакъв начин. Не знам, добре. Ето. Значи тук сега
Нека свърнам. Не, няма свърнам. Как се кръстим? Аре, Никито ще сме. Само да... Бъдете не влиза. Аре, ще на английски. Така, готови сме. Това да се го сменя. Поможе да е. Реши. Подъжди. Реши се намеря. Ще намеря някаква снимка, ако ще намеря. Мога да си я сложа. Снимки. А брате, как са тия сега? Тук има 7 някакви снимки. Да, брат, точно най-гадните. Добре. Няма значение. Тук си бера една. Добре. Добре, бе, добре, бе. Айде, готови сме. Тук си сега. А, тук може човек да съм. Разбира, добре, нищо не разбирам от това. Нека започваме. Като ви казвам, ако ми пишете какво трябва да се прави в тези игри, защото аз си нямам идея. Само знам, че трябва да се бия тук късно. Абе да имате се вече. И как от... Бъде стоя и чакам... Най-накрая да ми заради това смотано нещо е. Чакай бе, как... Чекаме сега. Хора, как това ще... Не. Добре, ще направя втора част с тази игра, просто ето. Не накрая. Добре, аз това искам сега. Какво става? Какво трябва да играя тук, хора? Оф, айде отваряй това по-бързо и... Стартър пас. Аре, бе! Ето награна днесна... Какво? Искам да разбера как се играе тази игра. В момента нямам никаква идея как се играе. Ма никаква. Добре, погледни го сега. Той брат се мъча тук. Ето, завиждам. Сега съм на това място. Добре. Еми хора, май... Това нещо, което ще го играя, брат. Само 8 минути за едно чакане, докато се зареди. Това е супер чакане, хора. Чакаме сега видим. Това е лишено яка игра. Аз в момента не знам точно как изглежда всичко, смисъл в това лише като истинското, като в реалния живот. Лише така бе. Добре, разбрах го. С това върви. Чакай сега. Мале, той от нашите ли? Не го знам от кой. Аз ако и трябва да стрелям. Тя от моите добре малко ме забива играта. Те там май стрелят.
То така забива явно. А, там има един. Аре, покажи се, бе. Лешкав ти изгърна. Ето го от нашите. Тук моля да прескачам. Брат, ето го. Не още един път. Брата, ай стига, бе! Кома направиха те? Това е супер трудно, то ми забива докато играе, аз нещо мога да направя в момента. Тук май мина някой, който не е от нещо. Ама някой, който не е от нещо тук. Сега покажа. Никъде не чудо да се стрелят. Не ги убива. Разреждай, уей! Знаеш какъв ти изгърнил? Нещо ми някой ма стреля май. Я вървя. Чакай, аз тук пръска. Така, добре. Чакай, ние го бихме ли ги поставя? Къде са тия? Тук горе си имало... Горе си имало, бе... Мале там... Убиха някакъв... Той си легна на скамейката. Какво направи, бе? Не го видях. Майко. Какъв беше този снайпер, бе? Ако ма направи? Тома стреля, бе! Брат, цялата игра ми забива. Просто. Чудно. Брат, аз как да играя, като ми забива цялата игра, ма? Как? Аз го стрелям, брат, той. Мазен. Букук. Край се. Брат, отгоре. Не го са, гледай го, брат. Само ма напара. Само мене ми... Стреляй го. Стига, бе! Не, просто това е супер сложно. Аз ще цъкам след като свърши видеото. Отгоре. Не. Не, просто това е абсурд. Брата. Каква е начина? Не чека, аз един не мога да ударя, бе. Вот какво ма направиха тя, бе. Гранушки. Къде са, бе? Остава, бе. Хора, тая игра ви харесва, аз просто съм... Оставам. Някой има зад мен. Как се очаква да ги... Какво съм снайпер, бе? Снайпер, ба. Какво става се? И хора, ако ми е харесал това видео, абонирайте се за канала. Оставете по един лайк. И пишете долу в коментарите дали искате да продължа да разцъкам още малко и да пробвам още повече да играя на тази игра. И да... На колко неща ми даде. И чао. И до нови срещи.